Благодаря, Фин. Това беше чудесно преживяване. В тъмниците ти се прояснява умът. Бях забравила колко е хубаво да разрушаваш. Имам предвид зли неща. О, да! Супер! Трябва да го направим пак. Знаеш ли? Филмът е обработен в Доли Медиа Студио. Преводач Вилма Карталска. Ролите озвучиха актьорите Ася Рачева, Емил Емилов, Боряна Йорданова, Вилма Карталска, Любомир Фърков, Петър Чернев, Тодор Георгиев. Тон режисьори Илиян Апостолов, Ясен Пенчев. Режисьор на дублажа Даниела Горанова. Пребори скуката! Следва Парк Шоу по Cartoon Network. Това е Джиджи, която ще ти разкаже за своята нова поредица като козите. Като козите. Нова поредица скоро по Cartoon Network. Време е за рекламна пауза. Доктор Церовски, коляното все му скърца, а кръста все не му дава да се наведе. Дядо Иване, трябва ти интензивно подхранване на ставите. С Проензи Интензив, усилена формула за здрави стави. Без да дразни стомаха. По 2 таблетки на ден. Аз като поседя трудно ставам, а внучето все ми бяга. Бабо Диди, с годините костите стават по-крехки. Ставите по-малко подвижни, мускулите отслабват. За теб Проензи Дуо Колаген съдържа 2 най-важни типа колаген и е без захар. Само по 1 течен флакон на ден. Нека позная. Проблеми с паметта, слабо оросяване, шум в ушите. Имам един продукт за тримави. Оремил памет, за памет, оросяване и шум в ушите. Не само гинко билоба, а цели 10 активни съставки. За бистър ум. За топли крайници. При шум в ушите. Оремил памет от Натурфарма. За всяко коремче на малко дете неуморно се грижи вълшебно мече. Вкусно е като бомбон и се казва Синкванан! Пробиотик шампион! Синкванон Кидс, най-любимият детски пробиотик във формата на шокомече. Моето място! Когато домът е добре обзаветен, всеки иска най-хубавото място. Ела в Мьомакс и се възползвай от до минус 35% за холни гарнитури, канапета, осветление и картини. Повече на Мьомакс БГ. Мега избор супер цени! Мега избор супер цени! Айко, хикс, хиксел! Сега в Айко минус 20% за бебешки аксесуари за къпане и от минус 20 до минус 40% за трапезни маси и столове. Айко, където има всичко, дори и ресторант с виенска кухня. Искаш ли да опиташ? Не. Децата рядко се вълнуват от здравословна храна. Те искат нещо вкусно и забавно. Алпро съдържа калци, витамини и забавления за всички. Здравословно или вкусно? И двете с Алпро. Високите нива на пикочна киселина могат да причинят подагра и бавно изяждат теб и всичко, което обичаш. Спокойния сън, свободното движение, вкусната храна, комфортния живот. Време е да ги спреш с Уремил Урикаут. Уремил Урикаут е надеждна формула за контрол на нивата на пикочната киселина. Излез от капана на високите нива на пикочна киселина с Уремил Урикаут от Натурфарма. В Нотино имаме бюти продукти за всички. Можете да избирате от много предложения за грижа за косата, страхотни аромати и козметика за лице от много любими марки. Нотино, the day is yours. Feel good. Възползвайте се от 15% отстъпка в приложението на Нотино при покупка на 10 евро или 19 лева и 56 стотинки. Това беше рекламната пауза. Денят си е сив, ще Парк Шоу. По идея на Джей Джи Кинтел. Кръгчета. Гледате Опасен град, полицаи и детективи.